Здравейте хора! Днес съм тук и искам да споделя с вас своите впечатления от сериала „Юношество“, който стана хит по Netflix, за което душата ми лекува. Честно да ви кажа, изгледах сериала на един дъх и аз нееднократно съм споделяла с вас колко съм ревлива и как тази моя емпатия ме пречи при гледането на филми, защото ме изхабяват емоционално. Тези ресурси ми трябват за моята работа, затова избягвам като цяло гледането на филми и сериали. Но честно да ви кажа, тук ми потребваха по-малко кърпички, отколкото очаквах, благодарение на самото заснемане на филма. Тоест нямаше такива сцени на жестокост и така нататък. Тоест всичко беше показано много ефирно. И така, да започнем с това, какво мен ме впечатли в сериала. Сериала предизвиква няколко взрива в мозъка на родителите. Първият взрив е това, че виждаме тинейджър, който извършва жестоко убийство на своя съученичка. Но да кажем, това го има и в други филми. Къде е взрива? Взривът е там, че виждаме, че това се случва в обикновено, нормално семейство. Семейство, в което родителите се обичат един друг, в което родителите обичат своите деца, полагат грижи за тях. И някак си сме свикнали да виждаме, че такова поведение и такива постъпки се извършват в семейства, в които царува насилието и въобще в дисфункционални семейства. А тук виждаме едно обикновено семейство и това веднага резонира с нас. Да, семейство, което има своите проблеми, имало и своите моменти на слабост, но такива, които ги има в почти всяко семейство. И това някак веднага ни кара да си зададем въпроса, това значи, че може да ни се случи и на нас. Някак си тук веднага усещаме тази история по-близка. Друго, което ми хареса в сериала е, че той не дава прости отговори. Не се опитва да ни учи, а просто поставя въпроси. Тоест, накрая ти си оставаш с повече въпроси, отколкото отговори. И тези въпроси се забиват право в сърцето. Такива въпроси като: а колко добре познаваме своите деца? Познаваме ли ги всъщност? Знаем ли какво е в главите им? Доколко изобщо можеш да знаеш какво има в главата на друг човек, та дори този друг човек да е твоето собствено дете? Опитваме ли се изобщо да разберем наистина нашите деца? Спомнете си двамата бащи от сериала. И бащата на Джейми, и детектива. Тоест виждаме две паралелни истории и виждаме двама бащи, които имат еднаква пропаст във връзката с децата си. Тоест, че и в двете истории виждаме тази пропаст между тинейджъра и родителя. И задавайки си въпроса какво всъщност кара Джейми да извърши това престъпление, можем да тръгнем по различни пътища. Можем да обвиним социалните мрежи, че заради тях ние не познаваме и не разбираме езика на децата си. Но давайте да бъдем честни. Когато ние сме били тинейджъри, доколко нашите родители са ни познавали, доколко нашите родители са били наясно с нашите искрени желания и с това, което се е творило в главата ни. Замисляйки се за това, аз реално виждам, че тази пропаст между поколенията е имало винаги. Тоест, да, интернет може леко да я усилва, но реално тя е съществувала винаги. Можем да тръгнем по друг път и да обвиним училището, да
даже когато аз гледах тези сцени от училището, ми стана задушливо и лошо и имах чувството, че тази серия продължава вечно в това училище. Ам, Булинга в училището. Никой не обръща внимание на това какво чувстват децата и как общуват помежду си. И тук стигаме до най-интересното, до субкултурата на инселите и инфлуенсърите. Виждаме едни онлайн съобщества, които уж са създадени с цел да обединяват, а всъщност те поставят толкова твърди граници и делят хората на свой и чужд, че идеята за изключителност радикализират убежденията на младите. Всеки, който използва социални мрежи, може да види, че лентата ни не се различава много от това, което е била вчера. И това някак си не ти позволява да разгледаш критично убежденията си, а по-скоро ги затвърждава. Тоест, ние виждаме едно и също в лентата си и това ни кара да затвърждаваме някои свои определени убеждения и възгледи. Тази еднаквост на лентата ни дава да видим различни гледни точки. И тук стигаме до разбирането за мъжката социализация. И виждаме този безумен натиск върху момчетата и върху мъжете. Виждаме как рамките за това какво е да си истински мъж са толкова тесни, че много момчета и мъже не могат да се поберат в тях и от това се чувстват непълноценни. Нека тук да обърнем специално внимание на всички, които проповядват такава религия, като мъжете трябва да са такива, а жените трябва да са онакива. Бъдете много внимателни с тези думи. Какво още е важно да отбележим? Може да разгледаме от гледна точка на психиатрията. Може би тук виждаме формирането на едно антисоциално разстройство на личността. Но такива диагнози не се поставят до 18 годишна възраст, но се обръща внимание на признаците им на проява. Тоест в случая това добавя още един слой към разбирането за това, защо може да е извършил това престъпление главният герой. Както вече казах, след гледането на сериала в мен, надявам се и у вас, остават повече отговори, повече въпроси, отколкото отговори. И аз мисля, че всъщност това е целта на целия проект. Защото проблемът е твърде сложен за прости решения. Но наблюдавайки отзивите и коментарите, виждам как доста хора се опитват да намерят един виновен, т.е. или училището, или родителите, или социалните мрежи. Но всъщност това е един опит за опрощаване на реалността. Опит за намиране на лесен отговор. Тоест ние искаме да постигнем такава когнитивна лекост. Просто да ни олекне от това, че знаем, ето това е причината, за това се е случило така. Но всъщност виждаме колко е сложна анатомията на насилието и колко много още имаме да осмислим и да разберем, за да стане то по-малко. Като родители, влагайки толкова много в своите деца, имаме усещането, че накрая трябва да получим идеалните възрастни. Възрастни, които са смели, възрастни, които са самодостатъчни, възрастни, които са адаптивни. И виждайки някаква проява от децата ни, която не съответства на тези очаквания, ние веднага започваме да си задаваме въпросите. А къде сбърках? Къде натиснах повече, отколкото трябва? А къде трябваше да натискам повече? Все едно аз съм направил това и накрая събирам тази реколта. А всъщност виждаме, че няма прави линии. Тоест нещата имат много разни гледни точки и за всяко нещо може да намериш причина.
във всяко едно отношение. Тоест не може да разгледаш нещата само от едната страна. Аз имам син и той е на почти 10 години и вече започва да се усеща тази промяна и навлизането в друг период от живота му. И гледайки филма, аз се замислих върху това какво мога реално аз да приложа в реалния си живот, какви изводи мога да направя, които да са приложими. И размишлявайки, стигнах до извода, че няма перфектни родители, няма и перфектни деца. И единственото, което можем да направим е да влагаме, да влагаме, да влагаме, да се стараем, да се стараем, да се стараем и накрая да приемем нашите различия. Но това, което може да прилагаме реално е да изграждаме от децата ни, да ги направляваме и да изграждаме от тях в такива важни навици, като препроверяване на информацията, като развитие на критично мислене. И най-важният извод, който аз направих за себе си е, че не трябва да чакаме инициативата да дойде от тях. Не трябва да чакаме те да дойдат и да ни питат нещо. Защото при наличието на интернет, те ще предпочитат да питат интернет. А това какво ще намерят там, не е в нашия контрол. Затова нека инициативата да идва от нас. Да приемам, че ние сме възрастните и децата с нищо не са длъжни. Че отговорността за инициативата е наша. За поддържането на контакта инициативата е наша. За поддържането на по-близки отношения. А вие какво мислите по въпроса? С какви впечатления сте от сериала? Давайте да обсъдим в коментарите. Пишете ми в лични съобщения. Аз мисля, че само заедно можем да се опитаме да се разберем в този свят на подрастващите и да го направим малко поне по-безопасен и за тях, и за нас.